Първото, което е, започнах да уча много усърдно, още от малък и знаеш аз какъв университет съм завършил, къде съм учил по чужбина и така нататък. Ти само седиш във вас и нищо не правиш. Нали знаеш, Чичо, че аз след това лято само искам да си почина. Всяко лято винаги работя или учи, искам да си почина. Значи, знаеш, ще прекъсвам, но само искам да ти обясня. В момента аз си издържам вашето семейство, понеже баща ти така много пристрастен към алкохола и майка ти, баща, дето се води. Аз просто не мога да ги гледам как не мога да се грижа за теб и просто с моите финанси, ти знаеш какви са ми способностите на мен първото, което издържам цялото семейство, плащам ви всичките сметки и така нататък и мисля, че трябва да се хванеш в ръце и... Ти какво направи по този въпрос? Да почнеш работа, нещо да... Добре, Чичо, какво да направя, като няма никъде в този град работа? Отивам там, не дават пари, онам не дават пари на всеки. Знаеш, ще прекъсвам, като говориш с мен ще мълчиш. Разбра? Това няма смисъл! Като говориш с мен ще мълчиш. Добре. Какво е сега? Майка ти най-вероятно те е пратила за съвет при мен. Не, прати ме, ми четеш конско. Точно, искаш да постигнеш нещо, но в същото време си седиш вкъщи и нищо не правиш. Как да постигна нещо, като не ми дава да излизам от нас? По цял ден съм си вкъщи. Вече ти казах, гледаме в очите като мълчиш. Ама... Да, знам как си започвал бизнеса си, Чичо. Тате Живко ми каза, че си правил орална любов на мъже за пари. Ти, тате ти Живко, не го слушаш, защото но той ми каза, че така са се запознали. Защото знаеш тате ти Живко какво прави вкъщи. Нали го виж, като се прибереш? Магистралки, хайде на магистралата, хайде това в устата алкохолчето, шляп майка ти. Значи аз като съм почнал, знаеш, много път съм ти разправил тази история, но ти просто не възприемаш. Аз искам да ти набия в тъпата глава, тинейджърска, че отначало съм почнал с продажба на кетчуп, взимах го ефтино от магазин, продавах го на пишнеменца като тебе, натрупах някакво състояние, после направих една-две далавери и така, това е нещо, с което не се гордея в моя живот, но след като прецениш нещата, събрах малко повече пари, отворих фабрика за кетчуп. И в момента, знаеш ли къде доставяме кетчуп на кесните оставки? Да, Чичо, знам, на Марс. На Марс. Така че нещата стават с желание и с усърдие. Леко с това, че ми духнеш в хрена. Няма, скъпи, не се притесни. Мамо, кафинчо? Тате, прибрах се от Чичо. Тебе те познавам. Какво научам, Чичо ти? Че тате лъже като е пиян. Не, много си хубава. Той ми каза, Чичо ми каза, че нали, тате ми беше казал, че Чичо му е правил на него орална любов. Само това ли научи? Безполезно! Ама той друго не ми каза това! И за Кет, за друго не ми каза! И за неговия живот ми говореше и за баба ми, за това как ти издържа, понеже нямаме пари и ти си не мога да никой на работа, поне си живот! Давай да го кажа, Чичо, навеки си да не ви мене! Сериозно ли? Там майка ти луда, бе. Луда е смисъл. Аз не знам какво е стана на тази жена. Смисъл мъж. Защото е мъж, човек. 100% защото е мъж, ама защото мъж, който се прави на жена, нали? Това не е... То не става. Добре, майка ти знам, че за нищо не става, ама баща ти къв е? Баща ми е едно надрусано пияно прасето. Да. И какво днеска така седеха с нашите и по едно време се нашмарка и вземат една бутилка уиски, отиде на магистралата, уж да се вози. Скъпа, аз ще ходя да покарам колата. Добре, скъпи. Опа! Забрих нещо. Ключовете ли забра? Нема, да! Сериозно ли? Сериозно, супер изтъщели хора с всичките. Кара кола пиян? Кара кола пиян и надрусан и ходи по магистралите, прави там мизери, връща се, после ходи някакви прегледи, фаща хепатити, глупости, право съм супер зле. Аз се знам направо. Заеби ги тия работи. Сега си спомним най-хубавите времена, дето сме имали някога, бе. Помниш гоня супер лудия ден, копа, как най-великите 10 минути в живота ти. Най-великите 10 минути навън, където беха уникални, разбираш, помни само. Велико човек.
Няма такова чувство. След време ще си спомняме за тия времена. Няколко години си спомня колко сме били луди. Никой не мога да дъвчи тъпки като нас. Страшно, човек. Братле, сещаш ли се за една мац, където искаш да прави тройка? Нас, братон, или помниш супер много ни желаеш. Добър ден. Копа, как ми предложи да правим тройка? Така ерекция получих. Аз се спразних тогава, човек. Завърши смисъл, тя като дойде и каза момчета. Просто личеше, че ни желая, разбираш, личеше, че иска ни... Дали ще видим пак някога? Може да видим, надяваме малко по-далече от двора на блока. Ще излезнем, като се пуснем за 15 минути. Така ще дойде това време, като беше 25 години, ми обещава Цуца да я пусне навън за 25 минути. Изчакай само още 7 години. Само 7 години и вече всичко е наред. Ще минат така, в алкохол, магистрали и чехли. Наприх мазало, бе! Къде си, бе? Я съм заредил тук. Айде, си ме да пия! Значи, Деса, добре, че може да изкара някакви пари, имаме за алкохол, момче. Добре, че там, бе, те ще прави с тия пенсии смахнати, да ни я пребавам, но не знаеш, що става, момче. На страха от това, бе! Аз момче не знам как не мога да се усети тази ловица. Ей, то никаквото си нотел на бати машкарва, брат. Ама не го то... Тук и ми идва. Аз казах ли ти оно синовен, бе! Къде го си нави, бе? Синовихме го, бе! Откъде го взема, бе? Да ми кажа, че... Ай, те... Каква краса. Абе, къде? Пиме, Дойде чашата, дойде чашата. Значи, брат, трябва да ти кажа, че аз не съм гей по принцип. Нали? Обаче от тия наркотици и алкохол, не ми знае нещо става. Добре, че трябва никакви да иззима парите, да си на шум. Абе, нали пари взимам от нея, бе? Ти нали фалирай? Аз фалирах на мен. Казаха, че там совалка на нещо извънземните са откраднали и няма на маски. И сам Марс, защо е за тук в Макдоналдс? Не знам, що ядат, соболи. Добре! Да се завърши, Кой не пие нека да види секс? Това беше всичко от Epic TV. Надяваме се и този път да сме ви харесали. А въпросът за другата седмица, когато вие ще договорите, или другата седмица, или другия месец, или другата година. Ако мира от харизма беше храна, каква храна ще да е? Надяваме се и този път наистина да сме ви харесали. Се видим следващата седмица. Мартин Улов казва, че ако ни види на улицата, ще ни пръдне. Улов или улов? Майка си баща Понеже знаеш, че заминавам да уча в... Извинявай, ще прекъсна, искам да ме гледаш очите, като говориш. Добре, но... Почнеш работа, нещо да... Добре, в нашия град, къде не почна работа, като никъде не дават пари. Колко много приятели имам, всеки от тими всички се опаква, че не дават никъде пари. Аз какво да направя? Като говориш с мен, искам това ти малко по... Като разговаряш с мен, искам... Говориш с нея, ще мълчиш, ми кажеш. Добре, какво да направя, Чичо?